От Има такъв народ бяха лаконични и на влизане и на излизане от заседанието на парламентарната група. Не стана ясно дали отново ще предложат Ива Митева за председател на Народното събрание, въпреки че всички я одобряват. Не мога да ви кажа, но това е моето най-съкровено желание, че тя е изключителен юрист. Тя има пълната моя подкрепа, винаги. Още утре, след началото на заседанието, ще знаете това нещо. Нещата, които трябва да се обявяват в парламента, ще ги обявяваме в парламента. Нещата, които трябва да бъдат обявени в разговор с другите парламентарни групи, ще ги научат първо те в разговор с тях, така както изисква. Коалицията ГЕРБ-СДС няма да излъчи председател на парламента, но има предложение за заместник. Те няма да го изберат, те нямат морал. След всичките тези машинации, горе говорих сега на хората, ще предложиме Росица Кирова за зам-председател, ако иска да изберат, ако иска да не избира. Няма да подкрепят и правителство, предложено от Има такъв народ. Нека да видим другите. Вижте, има партии на протеста, така наречени, които така много сериозно се биха в гърдите през последните месеци, как ще правят правителство, как нещо ново ще представят на обществото. Нека да видим какво ще представят в крайна сметка. Повтарям, ГЕРБ е опозиция. Пожелавам им успех, ако могат да направят правителство, добре. От държавата ще влезе вече в тежка спирала. Ако попадне при вас мандат, ще създавате ли? Не. Връщаме го веднага, защото това са нечестници. От партията ще предложат пред парламента ускоряване на вакцинационния процес и увеличаване на заплатите на медиците. А от БСП обявиха при какви условия биха подкрепили правителство на Има такъв народ. Бързи действия в здравеопазването за овладяване на пандемията, борба с корупцията, съдебна система, ревизия на бюджета, прозрачност при новите оперативни програми, промени в изборното законодателство. Коалицията Изправи се мутри вън ще предложат отново за заместник-председател на парламента Татяна Дончева. Те също биха подкрепили под условие правителство на Има такъв народ. Сред тях на първо място е повишаване на доходите на българските граждани с преизчисляване на пенсиите и с подкрепа за малкия бизнес и, разбира се, съдебна реформа, истинска дълбока съдебна реформа. Вече са готови и с предложения. Комисия по ревизията и комисия по изясняване на всички факти и обстоятелства, свързани с полицейското насилие и незаконните подслушвания. Внасяме изслушването, което обещахме на министрите, служебните министри Янаки Стоилов и Бойко Рашков. От ДПС отказаха да споделят своите идеи за първото пленарно заседание.